По принцип, ако искате, може първата игра да играем супер стандарт комп. Два енчанта, рада, кери, АП, кери, танк. Какъв рам турнир? Не е рам турнир, шоу матч е. Окей, шоу матч, съжалявам. И са по значи това? Две бири на игра. Какво значи шоу матч? Симеон Делев прави всеки месец такъв специален стрим за събовете си, където играе някакъв интересен геймод с някой български контент креатор. Hello. Готов ли си, Монка? Готови ли? Готови сме, да. Изобщо няма да ги питам какво да бамвам. Аз си бамвам, какво ти прави. Ти си знаеш. О, сай се Джоани ли ще махнеш? Еми, де да знам. О, те махат всичко мое вече. Аз бамвам. А, да. Литерали аз бамвам. Не, ще бъгна. Какво се бъгна? А, не, аз пиквам. Да, ти пикваш. Майко ми, лошо ми е. Аз мислих, че бамвам и викам, моле. Първа игра, за тази игра. Играем Best of 5, нали? Да, до 3 победи. Сега ще видим, а момото има потенциала да е много силно. А ти защо не искаш да говориш с твой отбор? Предпочитам, нали, все пак си гост, да може си лафим с теб, да се чуваш. Да се траш толкова ме. Да се траш толкова, да се дразим. Да чуваме реакцията ти, примерно, когато станеш позитивно или негативно. Затова мисля, че е по-найс да говорим двамата. Плюс това, да доказах и на стрима, че е някакси по-трудно за самия стример, като не е примерно ти да ги шотколваш и да кажеш, ай това е, а когато нямаш комуникация с твоите, да видим какво ще направят, колко са как адекватни. Ги, колко са адекватни, да, без да ги направляваш ти. Така, ще взема това и ще взема това. Леле, какви сте голстове, бе, ще ни гонят. Ето, между другото можеш да кажеш на бранда, че Ignite е най-useless summoner на това. Той да чува. Колко ме желаят. Еми, трябваше да. Тебе ако не те искаме кого. Леле. Обещаваш да почваме. Ой. Не. Танковете са на особена ран вече. Едно време бяха толкова силни. Сега ти трябва 3 предмета да скилнеш. Дебне! Трябваше си. Айде, майки, събирай ги, майки! Давай! Майки го събраха, нищо. No magic damage правите, Монка. Супер no magic damage. Ти колко си tryhard, такова не говориш въобще. Как го е tryhard, се тука се играе сериозно. Да, това е better sub wins. Е никаква милост. Ехе. Тю, бро. Clarity, защо никой не взе от моя тим? Кое? Clarity. Защото е най-слабия summoner в играта. След Ignite. Също имаш Presence of Mind. На Арам играеш всичко на Presence of Mind. Тука не можете да ни... Баннете героите, това е въпроса. Не, ти как няма да умреш, ти лут ли си? Екзоснах те. Майки! Наби му кюто, майки! Добре. Майки набива кюто. Айде. Лягай. Да вземеш соло кил, да видиш. Лягай. Мале, това му чупих всичките барели. Ааа, никому от ниме. Ей, GP-то как не умря, бе? Нямаше кой да го добие това GP. Not here. Not
О, Никол. Никол. О, колко много демидж правя на Шен, човек. What the f***? Мале. Ама и Ренгара прави много демидж, аз още нямам армор. Нищо е сега след малко. Оле, не можа да лутна. What? Да, аз се бих с трима души отзад. Как моите умряха? Ох, мамо. Лошо. Нямаме маркс, ма. Леле, 1000 демидж. От GP-то. GP-то го е скана. Само ще трябва да wave clear, а не да бие по вас. Well guys, save the game! Абе, аз танкам кулата, бе. Мале. Побойник съм днеска, чувствам се като побойник. Изюми, синяги. Оле, не го таймна. Чакай, шегувах се. Шегувах се. О! That's game. GG. Едно за вас. Едно за нас. Сега ние сме блусайт. Бано Риана. То сега става интересно, защото вече почваме горе-долу да виждаме какво играете и така. Готови сме. Let's go! Няма да играеш треш и пак тази игра. It's fine. Подготви се психически. Айде, дай да те видим. Какво ще пикнеш, господин Телтрит? Педжо. Трябваше да почна тиер обаче да ева. Оф, тука Кайста, верно е много тъпът, бътле. Е, ако не е Кайста, ще е нидали. Смисъл, ако искаме да играем пок, ще играем пок. Така. Оп, оп, in and out, quick jump. Тук ще скочите, ле? Оп. Ех, е, монка, къде го изкара тоя байнинг шефа? Газ! Нашия тим е много глупав между другото. Алистър е много труден за рам, по принцип. Алистър е много... Да, но е много трудно се играе, защото ти единственото, което трябва да правиш с него early game е да хилваш. На миниена, бе. Бах ти, играч. Да. Уби мен с сноубола. Айде, имам Леандри вече, пазете се. А, така. Ехе, тоя Ренгър. Ехе, тоя Кленс. Не...
Айста, колко е булшит, братле. Много е булшит. Ние затова банахме миналата игра. Защото не искахме да играем. Predicament. О, мисля байнинга. Добре ти беше, мене като ме болеше. Аз имам някакъв марксман, никой от нашия отбор не иска да пикне марксман, брават. Аз пак ти казвам, ашето се играе на марксман, просто взима мандейт. Ма тя не е он хит. Просто почагате он шит. Не он шит, док шит. Ха-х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 а-
О, вие ще енгейджнете мен. Мъжко. Е, баси мамата. Тоя файт си го представях по коренно различен начин. Не! Остави ми! Ето го Марксмена, ето го Марксмена. Бе, той с колектор ли е тоя рангър, бе? Бах ти как ме колектна. Не, няма как да го бием това. Седим да ни набият само, е така. Да ни толкнат и... Кай са, он арам. Дюд. GG, 2-0. Да, сега пак сте блосай. Тежки, тежки нокаути. Топките, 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 топките